Анджело, здравей! Написа ли си домашното? Каза ми, че нямаш домашно. Ето какъв е планът ми. Да направим така, че повече да не се събират у нас. Клубът на книгата. Стратегия 1. Досадни обаждания. И за да не се усъмни мама в мен, ще трябва да се покрия. Това ще е супер! Ще ги разлепя из града. Какво е пица, мама? Супер бърза и безплатна доставка. Ако поръчаш по телефона. Ще ви прочета пасажът, който силно ме трогна. Един момент. Ало? Искам една голяма пеперони с повече кашкавал и без зеленчуци, че съм на диета. Съжалявам, сбъркали сте номера. Та, както казвах... Ало? Искам две съшла, една хавайска и питки. Записа ли? Не записах, защото това не е пицария. С Богом! Не искам питки, а чеснов сос и песто. Изглежда някой не иска да имаме сбирка. Анджело! Да, мамо! Достатъчно отихли съм. Не искам да смущавам сбирката ви. Да, благодаря. Сега ще изчака малко, за да помисля, че я няма. И после ще отвори рязко, за да ме хване неподготвен. Приятели, вече е чисто. Брошурите за пицата свършиха. Нищо. Приготвил съм други. И тези ще вдигнат голям шум. Така, докъде стигнахме? До трогващия пасаж. Ако пак е за пица... Ало? Аз ли пищях най-силно? Спечелих ли шоколада? Мога да пищя още по-силно, чуйте! Анджело, изключи телефона. Остави го така, докато сбирката ни свърши. Клубът мъртъв ли е? Не, телефонът е. Не, че не е забавно да пречим на сбирката им, но защо не отидем някъде? Да ги оставим на мира. Не мога да се откажа, иначе ще идват у нас всеки уикенд. Всеки уикенд! Анджело, по-тихо! После ще дойда при вас, след като свърша с мисията. Добре, успех! Чао! Време е за момчетата. Стратегия 2. Питър и Купър. Конфликтът между оксиморон и метафора създава тежка лекота, която идеално предава сложността на темата. О, проснала съм го. Нови членове ли сме покали? Извинете ме. Здравей, Купър. Здравей, мамо на Питър! Благодаря, че ме покани! Но не съм те поканила. Кой ли го е поканил? Купър! Приятелю! Питър, знаеш, че имаме сбирка на Куба. Още сме тихи! Ако искаш, ще остана с тях. О, благодаря ти, Анджело, наистина. И бъдете тихи, ясно? Да! Извинявай, да. Децата бързо се учат. Особено как да дразнят другите. Гледайте! Но не ми стана ясно, защо полицията арестува този дресък. Дребосък, път-пъдък. На мен прозата ми хареса. И се среса. Чуйте този пасаж. Потъмнее ли небето и нощ се спусне пак, Патето ще каже квак. и луната появи се. И купата щупи се. По-тихо! Аз съм психо. Сериозно говоря! Аз не споря. О-о, майка ти се ядоса. Иска да ни цапардоса. Направих всичко възможно, мамо. Да поиграем ли на шах? Страхотна идея. Но те едва ли ще искат. Мой ред е. Лучих! Не си! Ти мамиш! Не, вярно! Да им дам книги, ще си играят на свой тих клуб на книгите. Можем да седнем в ъгъла на хола, за не виждаш. Родителите ми обичат да четем. Мама няма да откаже. Хайде да продължим. Кой ще каже нещо за края? Аз! Битката
между Фон Лакът и Капитан Пипала е жестока. Не, битката срещу Бугермен е по-супер. И това, приятели, ще сложи на клуба на мама за винаги. Деца, може ли по-тихо? Съгласен съм с Питър. Битката на Фон Лакът е страхотна. Тогава комичното става хиперконцептуално. Цветовете се размиват, рамките буквално изчезват. Аз пък мисля като Купър. Бугърмен е ужасен, но в същото време е един много човечен герой. Но... Към малка четях комиксите за Фон Лакът. Предлагам да включим комиксите за Фон Лакът в списъка ни с книги. Нали комиксите също са литература? Супер! Всяка събота вечер ще говорят за... комикси? Супер! Ще се обадя на Шаруди Лола.